Здравей, аз съм Леда Гачурова. Създадох този наръчник за намиране на работа, стъпка по стъпка, точно както реално ми задавате въпроси по имейл или по телефон, как да се намери работа в Барселона, какви са изискванията, документи, видове договори, къде има сайтове, кои са най-известните агенции за подбор на персонал. Всичко това, плюс още много, ще намериш в този наръчник, който направих с цел да подпомога точно хора като теб, които си търсят работа в Барселона. Разгледай го, надявам се да е полезен.